Така, здравейте хора, аз съм Кичка Бадурова и днес ще се прекръстя на Кичка. За да видим. Аз съм Кичка. Кичка пичка. Не! Аре! Всички ядат Кичка в този свят. Сте! Не знаех. Кичка тръгва да яде. Кичка яде. Не! Аре! Добре, сега. Няма да гледам. Абе, защо всички ме ядат този свят? Не мога да разбера. Задаих се. Като свиня. Усмея се като свиня. Като свиня, дами и господа. Сега да видим дали някой ще ми изяде. Не. Така се прави. Какво той бе? Какви са тези големи топки? Не, тук имаше много. Стига. О, писна ми, хора. Тотално ми писна. Кичка се маха. Защото не интересуват другите. Кичка си е самостоятелна. Мамо, чао. Чикатира. Чикатира. Бай-бай. Хайде те. Не. Писваме. Интересно. Много интересно, бих казал. Така. Хоп. Ох, Кичка. Кичка бяга, Кичка. Айде, бягай напред. О, Кичка бяга. Какво това бе? Кати, няма такова нещо. Безобразие. В България няма такова нещо. Много. Така. Интересно. Неща има тук. Starbucks, Galaxy, Breakfast, Hot Dog, Mouse, Wolf, Goldfish, който и Blueberry. Добре. Сега. Сериозно. Survive. Той ще да ми такова. Кичка Бадурова си яде пищовите. Не. Добре, аз се отказвам, хора. Отказвам се. Вместо това, навън.
е 0 градуса и е слънчево. Няма такова нещо. It looks like another application is using the mic. Please close it, then try again. Какво? It looks like another application is using the mic. Please close it, then try. Hi, Galaxy! It looks like another Ала не ме application is интересува using това. the mic. Това е загуба на време. Това просто е една загуба на време. Една загуба. Не. Така. Аз продължавам. И умирам. Агарой. Агарой. Как звучи? Някой се казваше Агарой. Уху! Не, паяци навсякъде. Кичка не може да се справи. Кичка мрази паяци. Аз съм Кичка! Ям. Ама не е честно, тук е бъкано с хора. Някакви от цял свят тук ще ми се правят на много интересни. Обясни ми защо. Добре, имам стратегия сега. Сега имам най-яката стратегия на света. Не искам да екзитна. Ето. Точно и тук ти ми трябваш. Не! Трябва да се скрия! Трябва да се скрия! Помощ! Трябва да се скрия! Той как ме гони? Как ме изгонил той? Чакай, че е негова. Как безсрам. Чикаджира! Оп! Опаля! Опаля! Добре, продължавам напред. Не ми пука, каквото и да видя. Още! Не! Защо? Защо все на мен? Добре, пробвам още един път. Абе, Пинко, какво правиш? Куче, ей. Аз се отказвам. Просто се отказвам.